Варна прави още една крачка към достъпна градска среда. На 1 октомври започва строежа на нов панорамен асансьор, който ще свързва морската градина с плажната алея в района на Делфинариума. Съоръжението ще бъде безплатно и достъпно за гражданите и гостите на града. Каква е основната визия за създаването на този асансьор? Както знаете, тази част от алеята е доста отдалечена от градското пространство и много хора срещат затруднение с достъпа от Приморски парк до крайбрежната алея. Знаете, че не навсякъде има възможност да се слезе пешеходно или с автомобилен превоз. Така възникне нашата идея да направим асансьорна кула, с която да дадем възможност на хората, които са в Приморски парк, да имат пряк досег до крайбрежната алея. Къде точно ще се намира и как беше избрано мястото? След като направихме укрепителното съоръжение през 2010 година, в петата на укрепителното съоръжение изградихме паркинг с 650 безплатни паркоместа. В този район има възможност да се изгради тази асансьорна кула, като сме преценили, че има уширения близо до ската, които дават възможност да се стъпи в тази зона. Предвижда ли се асансьорът да има отделни клетки и как ще функционира самата система? Да, проектът предвижда да има 2 асансьорни клетки. Едната кабина е панорамна, другата нормална, закрита и цялата асансьорна кула има съответно и стълбище. През деня ще работят асансьорните кабини, като през тъмната част на денонощието кабините ще бъдат заключени и достъпът ще бъде осигурен през стълбищната клетка. Какъв е очакваният срок за изпълнение? Както знаете, вече имаме разрешително за строеж, което е влязло в сила и планираме да стартираме строителните дейности в началото на октомври месец. Силно се надявам, че ще успеем за следващия сезон летен да можем да пуснем асансьора да работи. Колко общо от инвестиционното намерение ще бъде отделено? Предварителните прогнози, тъй като все още нямаме подписан договор за строителство, предварителните прогнози са, че асансьорната кула ще струва около 2 милиона лева. Безплатен ли ще бъде достъпът? Да, както вече споменах, както и паркоместата, така и достъпът през асансьора ще бъдат абсолютно безплатни за гражданите на Варна. Разбира се, аз този асансьор го чакам от момента, в който за първи път видях проекта. Преди може би 2-3-5 месеца, не знам кога го видях за първи път. Това ще е нещо много хубаво и ще се радвам да се случи скоро. Може би така инвалиди ще имат по-лесен достъп до алеята, така че одобрявам идеята. Самата идея е добра, защото да могат хората по-лесно да слизат долу, пък и да има достъп от тая част, защото сега от ресторант Хоризонт следващия достъп до долната алея за пешеходци е чак на почивка.